ти не си гостува в моя канал и моята аудитория не знае твоето тълкование на най-популярните конспирации. Така че нека да го направим. Конспиративни теории? Конспиративни теории. А има ли конспиративни факти? Допускам, че има. Ти ще Допускаш. ми кажеш каква е разликата. Не, ще проверим в Институт отворено общество дали са признали нещо. Добре, хубаво. Ако искаш, дай едно по едно. Всичките най-популярни, да кажем поне по няколко. защо искаш да говорим на тази тема? Тук що казах, че е хубаво да не гледаме на тези неща, но след като съм ти гост, ще те уважа. Интересно. И ще ми. отговарям на Можем това, Може ли което да ми кажем с, с да и с не? Но... Отговарям, искаш... че не ми е приятно. От години съм направил предостатъчно по темата. Нито бягам, нито със съвсем друго ниво съм врат. Бетона. <сък> така, че каквото кажеш, говорим. Добре, и в този го... момент ще видиш един друг Еленко Ангелов. Ще го направим тогава точно в една минута. Аз ти казвам теорията или подозрението, ти ми казваш истина, не истина. С удоволствие. Можем ли да говорим за истина, и истина? Добре. Кацането на луната. 100% истина, която е смесена с кадри... Които някой с майсторството на кубрик или той съм склонен да повярвам, че са сложени са смесени истински кадри, с такива, които са направени в студио, предполагаме хора, които защитаваме тази теза, че едното им отхвърля другото, но 100% са кацали. Тя мисията не е само една, но, за да се застраховат, са заснети предварително или следварително, гафовете са прекалено много от официални кадри с кабелите може да видиш как се дигат и така нататък. Follow-up question. Един мъничък въпрос, който допълва този а, първия. Защо има конспирация за това, за кацането на Луната, а няма конспирация за първия полет в космоса? Има, има чеф. Е, как така? Еми, има, има, има за Гагарин, има толкова спекулации, че всичко е фалшифицирано. Има. Просто не се слагат напред или хората нямат точно време да проучат, Има почти толкова равно, че равно на брой проценти и, и успорването на Гагарин. Е, да, да, ама в Facebook Фейсбук пишат само за едното. Те не съществуват в моята реалност. Няма ги. Както каза Камен Донев, вас ви няма. А защо в моята реалност съществуват? Защото не носиш тениски, направени от мене на трансърфинга. Ако имаш време, били прочел трансърфинг на Вадим Зеланд? Бих. Добре. И ще се радвам след време да направим втори подкаст и ще кажеш, абе, този жълта книжка, гледай, какви ги говори. А, разбрах какво искал да каже автора, в случая гост. Но понеже ти обещах, че друг е друг Елен Куангев. Дави другите въпроси. Да, добре. 5 има ли в Има, разбира в се. Той 3-4 има. Обясни ми го човек, инженер, работещ в компанията, която на времето се казваше Цинтрон, после МТО. И каза така, да, това, което официално ще ви покажем, от неофициални източници, а, няма проблем, няма облъчване, но проблема идва, когато се съберат основно в центъра много хора, много хора и ползват мобилните си устройства и разполагането на конкурентните мрежи тогава може да има вредно влияние. Дори при 3G го имаш и при 4G, при 5G още повече. Но не е прекалено, прекалено, преекспонирано влиянието. Да, да сме припадали като гълъби, но конкретно и да слага 10G за мен това е щанга, която ще вдигна и ще продължа нататък. Това е изчислено в световен мащаб да не падаме наистина като гълъбите около НДК, а да си продължим живот. Така че за мен е преекспонирано. Да, и друг въпрос още една вметка. Отчитам наистина разликата между мен и теб, съществената разлика. Това е, че мен ме притеснява, че някои хора толкова много се вкарват в тези да, филми. Да, това е нещо, което... Чак да ме измъчва, не, защото аз се притеснявам Ама мен се още ме измъчва. И притеснявам може би... се единствено, че не се притеснявам, но с това, което съм направил, съм направил, защото съм го искал и така съм го чувствал. Но това е нещо наистина минало, не се отказвам от една дума, от един звук не се отказвам, но а... Подсказвам. Може да си бъдеш който искаш лагер, когато си искаш и колкото си искаш. Верници, неверници, конспиратори, рационални хора и така нататък. Неолиберали, путинисти, и така нататък. В последната серия на Star Wars, за да продължа сравненията, mm -hmm. DJ, Дон Джо идва, хакера, им каза. Сити, Джадаи тъмна, светла страна, империя първ ордер, съпротива. Вие ги бомбандирате днес, те ви бомбандират утре. Живей свободно, не взимай страна. Това е от много време нещо, което сутрин се събуждам и си го повтарям. Като ти казах, една седмица работа върху това не съди, за да не бъдеш съден. Това ли е според теб и моя проблем на моята реалност? Нямаш реалност? проблем. Това ти е част от пътя и си в най-прекрасната възраст и прави това, което, както казах, компаса го чувстваш, че е правилно. Дали ще отворено общество, дали ще либерализъм, дали ще... Каквото чувстваш, че е правилно, ти го правиш с къса, те виждам. Ти вярваш в нещата, които правиш. А онзи чефо, който беше байрака на атака и ти толкова хубаво се му иронизира, също е вярвал, че го прави правилно, така ли? Допускам, да. А, това си е част от пътя. Част от пътя, това, което наистина не съм чак такъв психопат, съжалявам до някъде, когато съм обиждал хора, защото тези хора, които за мен не са хора, техните близки пък са хора и съм навреждал на техните родни, затова много си стискам за зъбите така, да се старя да не обиждам хора, с които не съм съгласен. Правил съм го. И то от национален ефир съм обиждал. Не е готино. С какво те се различават от да кажем мен? Ми не им отива, грозни са. Ти си готин. Аз го казвам и така се афоризъм, Не мога си толкова грозен да правиш семинари. И съжалявам, че съм го нападал този човек. А, този, този човек, защото със сигурност има и готини приятели, и готини роднини и не беше готин от моя страна. Е, чак да му се извинявам. Не, но не мисля да се връщам в тази си вибрационна същност. Скъпи приятели, по последна статистика 51% от хората, които гледат канала Чефо не са се абонирали. Като моята цел е този процент да падне до 25%, т.е. да имаме 75% абонирани зрители. Ако разбирате, искате да ми помогнете и аз заедно с това да вдигна качеството и количеството на видеята, ударете един сабскрайб, Ударете е една камбанка. Благодаря. Още малко да обобщим а, работата за този Чичо Сорос, понеже наистина аз дълбоко не разбирам как може един 90-косур годишен човек да е най-големия проблем за толкова голям процент от обществото ни. Наистина са преекспонирани нещата. Значи господин Сорос, сравнен с а, собственика на. Не собственика, да кажем, този, който е начал ето дори на меми ми свръкне името, в, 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 на Блек Rock, то е, ако сравниме Несле и Кока-Кола, Кока-Кола е джудже пред Несле. Господин Сорос е джудже пред, пред Black Rock корпорация, която е много над корпорациите, дори над федералния резерв. Ако само от официални източници получиш, че Блек Рок и Вангард играят нещо, Както на наше ниво, да кажем, се предполага, че го играят певски и бойко, нали. Кока-кола uh, и пепси не са конкуренти. Вангард и Блекрок най-големите корпорации. Ако ти трябва линк, ти трябва, ти само чукаш Google и, и официална информация, ще си получиш веднага и то точно от факт, чекари, със сигурност ще потвърдят това, което казвам. BlackRock държи акции на Vanguard, а Vanguard държи акции на BlackRock. Те държат Пепси, одия държат кока кола Не им правя реклама, понеже не съм голям фен на тези напитки. Понякога е приятно да удариш на плажа Аспартамче. И вече и... се връща стария Еленко. Та конкретно Джордж Сорос е преувеличена фигура, но с такова удоволствие го убивам в моя роман, в моята реалност. Той умира Ало. по много смешен начин. Позволявам си да го наричам Шарпей, но няма да разкривам повече. със сигурност господин Сорос има роднини, които няма да им стане приятно, че нали, той е м... убит. <laughs> да, и то по толкова смешен начин. три до вечер чета Теленко да, да, нали така, че, да ами трябва да ти кажа, че ми се получи с последните три книги. С романа Ариан програма да Програм... Ами, стигнах. Да, бе. Сериозен ли си? Е, защо? Какво не сериозно може До да има? До семейство Сорос е достигна да, последният ляга ти роман. си, само си обвил с работническо дело. Корицата. Може ли книгата ти ги подара? Да, крайно време. Да. Ох, не мога. Ще се побъркам. Ето в този роман се случват много хубави неща. Леле, човече... Ти ми даваш тук хляб за няколко месеца. Това са две е най-големи реалност. Трето издание вече са, понеже трите книги излязоха. Ама баш в пандемията, когато никой не издаваше и издатели, и печатари ми казаха, че брат ти, жълта книжка ли си? Към да, ще си финансирам и ще издам а, трите книги. Малеле. соро се посредата. Добре, то е между да и не. Да Ако отговаряш на въпросите ми с да и не. COVID? Умишлено заразяване или истински вирус? Дори отговаря, добива, че, че си имам мнение и ще ти отговоря до някъде, но както и да отговоря, ще засегнем всички. Това е идеята. За, сигурно всички. Ще Това е идеята. Засегнем. Тук хората не са за да се чувстват спокойни, а да се чувстват обидени и повече да не ми дойдат в канала. Качвах видеа как съм си сам в нашата зала и си тренирам. Не съм спрял си ми ръцете, миях си ги. А, имах толкова клиенти, че си намразих професията, което е нормално. Но набързо ще кажа, защо съм в конфликт на интереси да говоря. Много близък доктор, който е на много висока позиция, а баща му беше на една от ръководните позиции в штаба. Повечето хора се сещат. Мой племенник, Влади точно при втория пълен локдаун, няма операции, плановани, неплановани, спешност, нищо не приема в цяла България, а пандесит умира. Най-близки от най-близките ми хора умира. Този човек, доктор, мой приятел, направи от невъзможното възможно и уреди операции, иначе от един 50 Пред мене хора си умираха от апандесит, говорят и за спешното на военна болница. Пред мене дойдоха от 24 фаса, от труд. Снимаха ги с костюмите. Това в момента ще ви звучи като спекулация, защото аз изтрих видеозаписите. Защото да ми е жив и здрав племеника Влади от същия този екип се направи една рутинна операция от аппендицит, но имаше хора, които умряха пред мен на количката. Съвсем сериозно ти говоря. През писа, това време. Умрели от вирус. Не, не съм казал такова нещо. Ако искаш да ти го да. Разкаже, защото да. бях зарекал да не го разказвам. И ги снимах как свалят костюмите, като дойдат другите медии. Пак слагат я космонавските костюми. Разказваха си вицове, повдигаха духа. По едно време спешното се беше напълнил с доста хора, които им казват тръгвайте си. За цяла вечер, през която аз три пъти ходих да подам лична карта, да искам да съм доброволец в отделенията, така ми ние не търсим. България он РБТВ, първа, втора програма. Всички крещяха за доброволци. Не, няма нужда. За цяла вечер в втория локдаун, когато затворих всички операции, имаше само една жена. И беше най-обикновена стинка. Не, не беше COVID. Аз съм седял цяла вечер. Показах им как изтрих всички видеа, снимки. Защото не си съм им благодарен, че спасиха племеника и мога да разкажа страшно много още неща, но съм в брутален конфликт на интерес. Само това си позволявам да разкажа. Аз не получих отговор на въпроса. Ами, нека твоите зрители върнат видеото и чуят отдолу разказа. Covid, искаш да отговори има или няма? Да, дали е нещо. Как неистина... съм аз да говоря по тази тема? Доктор ли съм, специалист ли съм? Именно. Аз имам моята истина, която си запаза за мене. Всичко беше брутално преекспонирано. Лично според мен спин, свински грип, птичи бяха едни генерални репетиции за това нещо. Генерално. Допуснах, че що можем да коментираме. При 6 години има записи. 6, при 6 години има записи. Поне в 4 предавания от национален ефир са казва, дайте ми една минута ви, ето с Любен Диво бях си спомнен последно. При Росен Петров къде ли не? Това ти говоря три години при COVID. Вада статистика. Моля да я пуснат на екрана. България беше на трето. При 6 години станахме на първо място по смъртност на глава от населението. От туберкулози и грип. И питам, няма ли да имаш Штаб, моля ви, некви маски, който киха, не ме на опашката в била, няма ви дойде по-близо реда по върта, моля ви, спазвайте дистанции. Аз съм го искал това години преди COVID и ние бяхме на първо място по смъртност от туберкулози, грипове и така нататък, по 500 души на ден. Всичко това е налично.